Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Пуснаха Кукленско. Чакаме колелото на Централна гара. Здравейте, пловдивчани. Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 12 септември, четвъртък. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днес кметът Костадин Димитров откри за движение булевард Кукленско шосе в участъка от кръстовището с улица Индустриална до Митницата. Участъкът е 850 метра, направен е нов водопровод, тротуари, разделителни ивица, велоалея. На днешната сесия на Общинския съвет продължи войната на съветниците от Браво Пловдив със своята избранница за поста заместник кмет по транспорта. В прочетена от техен представител декларация се казва: от самото си създаване Браво Пловдив изтъква, че градският транспорт е основополагащ фактор за справяне с проблема с трафика и задръстванията в града. Без добре уреден, редовен и добър обществен градски транспорт, каквито и съоръжения и улици да се направят, колкото и булеварди да се разширят, задръстванията и тапите ще се ежедневна гледка и ще създават множество проблеми на гражданите и гостите на Пловдив. Преди 6 месеца на нашия колега от групата на Браво Пловдив, госпожа Савина Петкова, и бе предложено да поеме ресор транспорт и да стане част от екипа на Костадин Димитров. Ние от Браво Пловдив я подкрепихме с надеждата, че ще започне реализация на идеите на сдружението, които и самата тя е устоявала в кампанията, а ние ще й помагаме те да се реализират. За съжаление, 6 месеца по-късно тези идеи не намериха реализация, а дори можем да констатираме, че общественият градски транспорт на града продължава да бъде в същото недобро състояние. Целият текст на декларацията може да прочетете в сайта ни по TVLU. Общинският съвет на Пловдив гласува предложението на Браво Пловдив бетонният мост за напред да носи името на великия български революционер Тодор Александров. Предложението бе внесено през юли от Браво Пловдив с мотива, че това ще бъде не само уважение към личността на Тодор Александров, но и ще бъде един своеобразен мост на запазване паметта на всички хора, които са намерили своя нов дом в квартал Южен. Единствено съветници от БСП се обявиха против с мотива, че подобно решение трябва да се вземе от гражданите на Пловдив, а не от общинските съветници. Пловдивският общински съвет прие отчета на фондация Пловдив 2019 за второто тримесечие на тази година, както и годишния обобщен доклад за резултатите от дейността на общинските публични предприятия за 2024 година. Докато Свободна зона Пловдив АД приключва годината с печалба от 103 000 лева, общинското предприятие Екобус е завършило миналата година с загуба от 109 000 лева. Георги Машанов е новият шеф на полицията в Пловдив. Стана ясно вчера. Той бе представен официално от министъра на вътрешните работи Атанас Илков. Бил е на няколко ръководни позиции. Началник на второ районно, началник на полицията в труд. Разчитам много на него. Доказал се е като добър и коректен служител. Исках да бъде директор с постоянна заповед и да даде сигурност и мотивация на колегите. Предстои ни да организираме честен и прозрачен вод. Ще трябва да увеличим оборотите на работа. Четвъртото световно първенство по спортен риболов, дисциплината Свободен стил метод Фидер, стартира с първите си два тренировъчни дни в Пловдив. В съревнованието на гребния канал участват 26 отбора от общо 17 страни, в това число и двата състава на България. Дисциплината Свободен стил е сравнително нова и представлява риболов на дъно с определен вид хранилки. Тази година страната ни е домакин на 3 световни първенства по спортен риболов в отделните дисциплини, две от които на канала в Пловдив. През юни тук се проведе шампионатът за мастърс, ветерани и хора с увреждания. Смело може да се каже, че Пловдив е една от европейските столици на спортния риболов, твърдят организаторите. Успоредно на провеждането на световно първенство по спортен риболов на гребния канал в Пловдив по метода фидер дънен риболов с хранилки се провежда и националния политически риболовен шампионат в мътни води по фидер, съобщава известният риболовец над вода и под вода архитект Валентин Маринов.
Захранките са както следва. За едри риби, депутатски, министерски и посланнически кресла, за шарани, социални и пенсионни придобивки, за волжски амур борш, за правоверни баклава, за баракуди, държавни агенции и регулатори. Списъците на кандидатите за участие се подават от лицензирани представители на съответните отбори и подлежат на проверка в ЦИК. В 26-годишен криминално проявени осъждан пловдивчанин попадна в ареста на 3-то районно управление за грабеж. Около 23 часа и 50 минути във вторник жител на град Сливен потърсил помощ в районното управление, след като на булевард България насила му бил отнет мобилен телефон. При предприетите незабавни оперативни и издирвателни действия, криминалистите влезли в дирите на автора на посегателството. Бързо производство срещу притежател на наркотици заловен при полицейска проверка във вторник в ЖК Столипиново, униформени от 6-то районно управление, установили, че 18-годишен криминално проявен и осъждан пловдивчанин носи в себе си 10 пакетчета синтетичен канабиноид. Той е бил задържан за едно денонощие. Около 8 часа вчера в квартал Тракия екип на 5-то районно управление спрели за проверка лек автомобил Volkswagen. Извършената проба с техническо средство на 23-годишния водач дала положителен резултат за употреба на канабис и кокаин. Той е дал кръвна проба за химичен анализ. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. На какво се смее българинът? 5 усмивки по 5 секунди. Една луда жена нокаутира най-великия мъж. Тръмп тръгна да спасява животинки, докато не са ги изяли емигрантите. Новият москвич слезе от конвейера. От колективния запад бягат към свободна Русия. Ако знаеш какво е това, значи си имал щастливо детство. През центъра на Доналд Тръмп са публикували позиция, в която обясняват, че кандидатът за президент е бил неправилно разбран по време на дебата с Камала Харис. Припомняме, че Тръмп ясно каза, че множество хаитянски имигранти в Спрингфилд, Охайо, крадат домашни любимци или животни от парковете, за да ги ядат. Всъщност е станала неволна грешка, заявяват пресцентъра. Тръмп е имал предвид събития, станали не в Спрингфилд, Охайо, а в района на виетнамските общежития, София, България. И става дума не за хаитянски имигранти, а за виетнамски работници. И не за 2024 година, а за 1974. Наши зрители добавиха интересна информация по темата. Ето какво си спомни Мимо Хаджи Петров. Това е нещо, което Путин разправяше, не Путин, ами Тръмп. Много ми напомня едно време, в Пловдив беше дошъл един италиански цирк, който той италиански цирк казваше, че италианците ядяли котки. И тогава италианците давали един чиф дънки за една котка, ако им занесе щурба. И тогава бяхме почнали като деца, понеже много мечтаехме да имаме дънки. Това не можеше да има всеки дънки. И почнахме да ловим котки, за да ги носим в цирка. И така, това ми напомни този случай, но знам, че италианците ядат котки. Това си резон при тях, въобще не е изненада. Казва, че били по-вкусни от заека. Един път с баща ми бяхме на риба на Въча и там нали има някакъв дворец, който беше тогава резиденция на Тодор Живков. И излезе един такъв от охраната с баща ми, ама обикновен човечец, работник може би, някакъв обикновен човечец и казва, тук един път дойдоха едни, щяха да идват едни голинци и казаха, че трябва да изготвим сърна. Сърна. Обаче тръгнахме ние да тръпим сърни, обаче сърните са изпокрили. Така се случило, няма, не мога да.
и без да иска един като стрелял да получи една сарана, която се появила там за малко кучето огони и отрепла кучето. Е, като нямало какво друго, взимали кучето, го съзвели, сготвили го и на нея си облизали пръстите. С празнично слово, полагане на венци и светя, изпълнение на духов оркестър Пловдив с диригент Николай Гешев и атрактивна възстановка на събитията от 1908 година на Комитет Родолюбие, на 22 септември неделя в Пловдив ще бъде честван 116-та годишнина от провъзгласяването на независимостта на България. Церемонията ще се състои на площад 22 септември, градинката на Гроздовия пазар, където се намира колоната на независима България. Началото е в 11:30. Организатори община Пловдив, събитието е част от културния календар на града. Слово ще произнесе Наташа Костадинова, началник отдел Държавен архив Пловдив, водещ ще е актьорът от Драматичен театър Пловдив Симеон Алексиев. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.